Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Три месеца ще бъде срокът за кандидатстване по отворения прием на заявленията за подпомагане по подмярка 4.1 инвестиции в земеделските стопанства от програмата за развитие на селските райони в периода 2014-2020 година. Крайният срок за подаване на проектните предложения е 23 юли. Общият бюджет на процедурата по подмярката е 422 218 104 лева. Минималният размер на помощта за един кандидат е 29 337 лева, а максималният е до 2 933 700 лева. Предимство се предоставя за проектни предложения, насочени към прецизно и екологосъобразно земеделие. Ще бъдат подпомагани инвестиции за дейности в чувствителни сектори, като плодове и зеленчуци, животновътство и етерично-маслени и медицински култури. Приоритетни ще бъдат проекти за напояване на селскостопанските култури, отглеждани в земеделските стопанства. Мярката стимулира насърчаването на сътрудничество между производители и преработватели на земеделските продукти. Приоритетни са проектите за опазване на околната среда, подобряването на условията на труда, хигиената и други. По процедурата е предвидено изцяло електронно подаване и оценка на проектните предложения, което ще се извършва чрез информационната система за управление и наблюдение с използването на квалифициран електронен подпис. В изпълнение на приоритетите на Министерството на земеделието, храните и горите ще се подпомагат млади земеделски стопани, дейности свързани с подобряването на качеството на земеделските продукти, както и такива осигуряващи възможност за производство на биологична продукция. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.